Я! Замръзнах! Замръзнаха! Ако все още не сте играли играта Crossout, може да го направите напълно безплатно, като се регистрирате от линка в описанието. По този начин ще подкрепите мен и канала. Браво Старс, вашата любима игра, но при това нека ви напомня за промокод STEAM19 в OZONBG, който ви дава цели 10% намаление. Всеки един от вас, който пазарува с моят промокод, подкрепя изключително много мен каналът ми и аз съм ви изключително благодарен. Също така не забравяйте за новата опция в YouTube, което е членство на канала. Всеки един от вас, ако желае, може да стане член на моят канал, като съответно членството се заплаща и има, сложих вече два вида членство и всяко членство, едното е много евтино, другото е много скъпо. Двете членства са с тотално различни привилегии, но това, което е скъпото членство, което е 40 лева, ако не се лъжа, получава и привилегиите и на това, което е от 5 лева. Така че това не е по абсолютно никакъв начин, не е задължително, но ако искате подкрепите мен и каналът ми и ви се дават пари така, можете да станете член на каналът ми, като при това получавате доста яки привилегии. Но вие си знаете, не забравяйте за промокод STEAM19 в Озон. И сега нека започваме с игричката, която всъщност, скъпи приятелчета, от миналият път ви бях показал, че бях направил 500 купи на Шели, бях направил 500 купи на Роса, но сега вече съм направил 500 купи и на Бул и се опитах да направя 500 купи и на този Дарил, но за съжаление Дарил е много як, много мяза на Бул, само че е супер нежен, или аз имам такова чувство, много, верно ми е на 3 power, но много малко демидж правя. В смисъл, нечовешко малко демидж правя и много бързо умирам. В смисъл, с два шота съм аут. Така че много ми се иска Дарил да му вдигна пауъра, защото иначе не мога да игра с него по този начин. Не мога да избутам 14-ти ранг, камо ли нагоре. Така че селектвам го и сега тук имам 20 брау бокса, които ще отворя с вас. Не забравяйте, че ако лайкнете това видео, получавате двоен късмет при отварянето на вашите кутии в Brawl Stars. Така че шибнете лайк бутона на това видео. Ако сте нови в каналът ми, не забравяйте да се абонирате и да си пуснете камбанката, скъпи приятелчета, за да получавате известие, когато кача ново видео и както и вече ще стримвам в YouTube, скъпи приятелчета. Не забравяйте да си пуснете камбанката. А сега, стискайте ми палци, за да имам нов герой. Много ще се радвам, ако ми се падне някакъв нов герой. Леле, майко, направо. Йес! Пам! Уоу! Супер! Браво! Ще има нов герой, с който да игра, скъпи приятелчета. Уау! Не забравяйте, шибнете лайк бутона, защото вашият късмет ще стане двоен. В смисъл, от сърце ви го казвам. Двоен късмет ви пожелавам, ако шибнете лайк бутона на това видео. Падна ми са пам, нека ми са падне още един герой. Моля те. Леле, това ще е супер. Не мога повярвам! Не, смисъл, не очаква да ми западне втори герой. Франк, втори епик герой. Леле. Скъпи приятелчета, осъзнавате ли колко много късмет препращам в момента към вас? В момента, в който шибнете лайк бутон от това видео, скъпи приятелчета, получавате двоен късмет. Също така, ако се абонирате, много добре знаете, че късмета се увеличава. Сега, тук за 2500 купи получавам един брау бокс, от който като отворя получавам само Power XP. Още един брау бокс, от него джемове, супер. И сега имам големи боксове, които отново ще отворя с надеждата да ми се падне нещо яко от тях. Ето го, вторият бокс. Ето и последният бокс, който отварям и добре, скъпи приятелчета, уоу, нямам думи. Наистина не очаквах в това видео да ми са паднат нови герои, а те ми са паднаха цели два. Така че, уау, падна ми са Пам, падна ми са Франк и двата героя са епик и съм супер хайпнат, скъпи приятелчета, уау. Добре. Между другото, Франк е отвратителен герой, когато игра срещу него. Отвратителен. Силно се надявам да мога да игра с него добре, защото
когато игра срещу него, ме разбива. Направо ма маже, маже ма. Пам не е зле героят, само че определено съм забелязал, че е хубаво да игра с него, когато игра с приятели, но вие... Силно се надявам да ми кажете вашето мнение за тези герои долу в коментарите, някакви тактики и начин, по който мога най-оптимално да играя с тези два героя, скъпи приятелчета. Дайте вашите съвети долу в коментарите, а сега много ми се иска. А, мога да апгрейдне Шели? За 800 коинс ти нормален... да, 800 коинс ти нормален ли си бе? Как за 800 коинс бе? Не ми се апгрейдва в момента Шели. Не ми се апгрейдва Шели. Може ли да апгрейдна... Дарил, нямам пауър за Дарил. Колко тъжно. Кой може да апгрейдна, с който ми се играе? Айди, ще апгрейдним нит. 400, леле. Трябва да си купувам коинсове, на мен така ми се струва. Ще трябва да си купувам коинсове. Добре, ще апгрейдним Карл, защото... него ни му трябва много. Ще апгрейдним Пени, защото и на нея ни трябва много. Така продължава нататък. Ще апгрейдим тази малка, но същевременно много зловеща принцеска. И Dynamite. Dynamite и него ще апгрейднем. Тези, които не ми взимат много коинзове. А, вау. Вау, смисъл. Шели, защо 800? А, нита, що? 400, моля ти са. Какви са тия? Аз да не съм милионер. Толкова коинзове. Скъпи приятелчета, нека сега да видим Пам и Франк. Как ще се справя с тях. Така, сега, какво се случва тука, как се играе? Така, тука тя май отново трябва да се прицелвам с нея или не? Всъщност, начинът и на стрелба на нея не е някакъв много... не е с някаква бруталната точност, както е, примерно, принцеската, нали? Ауч. Добре, това не трябваше да го слагам тука май. Но... Но всъщност, вижте как нейната стрелба е много такава... Много, как да го кажа, стрелбата е много широка. Не мога да намеря точната дума, с която искам да се изразя. Но мисля, че не е нужно да се прицелвам толкова детайлно. Или пък е нужно, не знам. Вярвам, че вие ще ми дадете долу съвети в коментарите как най-правилно трябва да игра с този герой. Ай, както и с другия, с Франк. Вау. Чувствам се толкова слаб в момента. Вау, направо ме размазват. Чувствам се толкова слаб. Те направо напръснаха. Пръснаха на. Пълната лудница. Мисъл, бия толкова малко демидж. Чак нечовешко... Нечовешки малко демидж бия. Нашите се справят добре за момента. Хайде, уби го то! Вау, нямам думи. Толкова зле се представям, скъпи приятелчета, но вау. Пам, всъщност Пам смятам да развия доста, защото герой за момента много ме радва. Не е някакво супер трайхард. Но, за съжаление, паднахме. Я да видим още една игра с Пам, как ще се представя. Този път дали ще се падна срещу някакви слабаци и те имат Пам. И те имат Пам, само че положението е много тегъл, защото панашите малко... Защо? Защо винаги се падам с някакви дето са... Гледай, виж го, това даже не стреля. Супер странно. Какво се случва? Хайде нашите. Оле, пам, убия бе. Уоу, как му мислях на то с ракетите. Дай на майка, убийте бе. Оле. Мале, тука се получи доста добре. Тука ги прави много добре. Само тяхната пам да не реши. Леле. Добре, бегаме! Точно така, вау, супер добре! Леле, това е втората игра и нямам думи колко добре се получи. Може би, защото се комбинирахме правилно с отбора ми, не знам, но ги пръснахме, не ги оставихме да дишат. Вау, шибнете лайкан, това ви е приятел, шибнете! И съм стар плеер, нямам думи.
Я да видим сега с Франк какво ще се случат, как ще се случат нещата. Пълната лудница! Добре, Франк Макефи. Франк Макефи определено, не се и очудвам, че Франк Макефи толкова много. Мисъл, вау, погледнете го. Погледнете го, това е направо, нямам думи. Зловещо, зловещо, зловещо. Не си познал, не си познал. И тримата! Е много яко, много яко, много Макефи. Много Макефи, Франк. Може би той ще ми е следващия любим браулер. Леле, я напишете долу в коментарите кой ви е ваш любим браулер. Защото определено аз съм доста... Убиха ме точно като си ползвах лута, направо нямам думи. Сериозно ли не успях да го жугна в земята лута? Милена? Кво става, Миленч? Не мога! Не, това е нечовешко! Нечовешко, на тоя му се измъкнах от ракетите. Няма къде да ходиш, не... Франк е чудовище, чудовище! Тук ги миснах много брутално, тоя ме уби. Вау, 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 вау. Франк определено много ме радва. Много ме радва, това ми е първата игра с него. И силно се надявам да можем да бием! Добре! Така, оле, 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 оле. Тоя с ракетите толкова неща носил в себе си. Топчик, топчик! Яааа! Замръзнах, замръзнаха! Уоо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 
Аха, 17 такова имаме, джема. Нямам думи. Тези ги побърках. Побърках ги. Франк определено е много, много чудовищен. Леле, това първата ми игра. Леле, скъпи приятелчета, шибнете лайк бутона на това видео. Нямам думи. Наистина нямам никакви думи, скъпи приятелчета. Франк определено, официално ми е новият любим браулер. Пишете долу в коментарите вашия любим браулер. Не забравяйте да ползвате промокод STEAM19 в ZoneBG за цели 10% намаление. Ако искате, подкрепите още допълнително моят канал. Можете също така да станете член на моят канал, като изберете препоръчителното членство играч. Това, което е за 5 лева, другото не ви го препоръчвам, но ако сте толкова заребен фен, можете и него си вземете, ако желаете. Скъпи приятел, ще бъде, че гледах следващото видео и завидим следващия път. До скоро! Чао-чао! И лайка на видеото ви дава двоен късмет, така че шибнете лайк бутона. И до скоро!